Здравейте, приятели! Радвам се, че отново избрахте да гледате моят видео. Днес ще снимам моето ежедневие, какво правя вкъщи и какво ще приготвя за вечеря на Жаклин. Тъй като знаете, че аз приготвям често домашна храна. Ето днес съм избрала тази рецепта и е много интересна супичка, която е грахова супа с мента и фета. Интересна рецепта, но преди да започна с приготвянето, искам да ви покажа какво купих на Жаклин от Morrison, тъй като преди малко бяхме да пазаруваме и просто реших, че може би ще ви бъде интересно. Вижте каква кукленска рокличка и взех. Цената е 13 паунда и комплекса с ето този чорпогашник, който наподобява пантовки. Не знам дали забелязвате. Ще ви покажа и поръчки от AliExpress, тъй като тази година нямам възможност да закарам децата на коледна фотосесия, тъй като нямам толкова свободно време и излишни пари, за да направя фотосесия. Тук в Англия са ужасно скъпи. А и да ви кажа честно, писах на една българка, която всичките й часове бяха заети, така че реших да оставя нещата в мои ръце и предполагам, че ще мога да направя и аз хубави снимки. Това ще го видите утре, но сега ще ви покажа поръчките. Започнах с рокличката. Тук си харесах една шапка, не знам дали е за момчета или за момичета, но ми е много сладичка. Ето такова калпаче, тип меченце. И общо взето май това бяха, защото толкова малко неща, сторените си след повече. Това са тениски за училище на Моника. И чорапки, тези ми харесаха най-много, така ми се сториха по-плътни, нещо че са за момчета. Момичешките ни ми харесаха. Също получих една пратка, която е за мен. Още не съм я пробвала, но ако искате... Но смятам да го направя с вас. Една рокля от Asos. От Asos винаги си харесвам нещо. Този сайт го препоръчвам за такива по-екстравагантни рокли облекла. Ето вижте роклята. В момента тук в Англия се върнаха на мода много поетистите неща. Може би сте забелязали в Zara. Аз не съм им фенка, тъй като доста боцкат, но тук плътта е някак си... Не мисля, че ще ме дразни, че ще буде. Това, което ми хареса, е, че е свободен модел. Не е по тялото, по-широка е. Поне се надявам да е така, тъй като съм доста едра и не харесвам дрехи, които в момента ме очертават. И мисля, че ще е готина. Цвета много ми хареса, тъй като смятам, че подхожда на моя тени, на моята коса, с сини готини обувки. Сега сигурно ще ме питате къде ще ходя с нея. Не знам. Дори в къщи ще се облека, няма значение. Точно този модел винаги ще е модерен и за дискотека. Отзад е с гол гръб. Но ще облека и ще ви покажа видео как ми седи. И вие ще ми кажете дали ме харесвате с тази рокля. А сега преминавам към поръчките ми от AliExpress и искам да ви покажа какво съм планувала за утре и може би да ви дам идея и на вас, ако и вие като мен няма да ходите на коледна фотосесия. Роклята на Моника е за пране, до утре ще изсъхне, което ме напомня, че трябва да пусна и дъщеризончето на Жаклин. Това е тоалета и за снимките, които възнамерявам да я направя. English стил. Това тук е рокличката на Моника. Също е кукленска. Мисля, че ще се получи добре. А и цветовете са такива, тъй като са съобразени с винила, който поръчах. А ето го и него. Размера е 180 на 220. А картинката... Не знам дали да го отварям целия, за да ви го покажа, или да ви го покажа на снимка просто. Ето вижте за какво става въпрос. Това е една трета. Утре ще го отворим, ще сглобим всичко нужно за фотосесията. Но исках да ви го покажа като цветове и качество. Ами не най-доброто, но за 23 паунда толкова пристигна за 10 дена. Както и всичко останало, винаги поръчвам нещата от AliExpress с
доставка 15 дена, винаги идва доста по-раничко. Към това нещо имам и чорапки, които в момента не можах да намеря, но по-късно ще ги наглася и подготвя, тъй като утре мисля да ги снимам. Също така имам и едни много сладурски фибички тип Рогана Еленца, ще ги видите и тях. И какво казах, 20 и няколко паунда ми излезе ето този винил. Ако искате, ще оставя линк по-долу в коментарите, ще оставя линк на Гъщеризона, както и на роклята на Моника. Това нещо струваше, мисля, че 10 паунда, роклята на Моника беше от порядъка на 8-10, не помня, ще ви оставя линкове по-долу в коментарите. А сега нямам търпение да пробвам зелената рокля, все пак и аз съм човек, нормално е да си купя нещо и за мен. И започваме с приготвянето на вечерята на Жаклин. Вижте как съм ги подредила за снимка, приятели. Ето го и дядо Коледа. И хайде да започваме с рецептата, че децата вече нямат търпение. Рецептата е за 6-8 порции, така че аз намалям количеството. Слагам една консерва грах, която е 250, слагам 500 мл бульон, 2 супени лъжици масло, фета, това е за украсата ми ментичка, граха и една малка глава лук. Време е да започваме. Така, вече бульона е заврял, така че слагаме и граха. Сега изсипахме супата в блендера, пасираме и поднасяме в чиниката. Ето я и нашата супичка. Естествено, трябва да оставим да истине. И това, което ще направим, за да изгъстим, ще сложим сирене и фета. Моето съм го измила, обесолила, все пак за всеки случай. И като цяло, след малко сме готови. И ето как изглежда нашата супичка. Сега като истине, Жаки ще каже дали и харесва. Мони, знаеш ли какво ще едеш? Я пробай да ми кажеш. Виж просто как ти има сирене вътре. Да. Малко паре. Как ти граха? Позна. И? Жаклин вече иска. Добре. Харесва ли ти? Хубаво е. Ко става, Жаки? Жаки, къде е твоята супичка, мамо? Искаш ли да правиш? Жаки, хареса ли ти супичката, мамо? Много. Браво. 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 Вкусна ли, мамо? Много се радвам, когато ти харесва. Боже, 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 крачетата мърда ми. Много хубава, мамо, така ли? Кажи, мамо, на бебитата, хубава ли е супата? О, боже, господи. О, боже, господи. Браво! Како? Ти едеш ли? Я да видим кой ще си изде супата. Ти или Жакито? И двете. Айде да видим. Хора, ето тези неща. Тук не ми свършиха работа, тъй като не знам как да ги сгубя. Забравила съм. Всъщност съм го правила само веднъж. Но ето, въпреки че изглежда малко намачкано, ще видим как ще го поупъна. Вижте колко съм изобретателна, как съм го закрепила, но се оказа доста широк. Но вижте на снимки, изглежда готино. Може би някак си ето така трябва да се снима.
Сега ще пусна осветление, за да станат по-светли. Но ме притеснява ламината. Вижте как се вижда, е доста гадно, тъй като фона е черен. Но сега трябва да измисля нещо. Жалко, че нямам черен чершав. Имах, но не знам къде е. Ами хора, моето студио е готово. Не стана така, както си представях. Това ще са дрешките. Сега остана да облечем децата. Манекенката вече е готова. Жаки! Здравей, мамо! Да, подаръци. И нека фотосесията да започне. Само, че виждате колко е трудно с малко бебе. Сега ги разбирам какво е на фотографите. Ами нека да видим какви кадри ще направим. Жаки, ще слушаш ли? Жаки има рукца. И сега започвам с снимането. Да. Жаки! Жаки! Бъл! Бъл! Ето го вече изнало е във фотосесията. Бъл! Бъл! Бъл, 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 бъл! Ей, хора, не знам, обаче наистина се оказа доста трудно. Жаклин не се спира. Да. Мисля, че приключихме с коледната фотосесия. Май няма да облечем другите роклички. На някой му се доспинка. Жаки! Измори ли се, мамо? Не искаш повече. Добре, мамо, добре. Добро утро, приятели! Днес е втори ден от моя влог. Ето вижте кой се събуди. Слизаме долу да закусим и да събудя Влади. Тъй като вече ви споменах, ще ходим на почивка. В следващото видео ще разберете къде сме си избрали да почиваме. Ще трябва да отидем да си напазаруваме, да свършим някои други задачки преди това. Моника е на училище, така че тя докато е на училище, ще нагласим багажите, ще напазаруваме и потегляме. Да, мамо, браво! Искам да ви покажа най-евтината и най-хубавата машина за кафе, тъй като и с машините за кафе имам опит. Сега ще видите какво кафе ще ми направи. Влади се е объркал и е взел американо, а латето ми свърши. Така че сега за първи път ще пробвам американо, но това, което е необходимо, ето тези дозички. Тук само ги слагате и в момента трябва да сложа вода. Хайде сега да видим кафенцето. Вижте, приятели, вижте какво уникално кафе се получава. Просто Владо беше купил една машина, не помня марката, за 400 паунда и то втора употреба, няма да ви казвам, тотал щета, хвърлих я. Просто не ставаше наистина, но тази наистина ми харесва. И може да видите какво уникално кафе. В смисъл, ако вие като мен не обичате толкова дълги, може да си вземете кафенца с които са къси, нали, нормални, но в случая имам такова. Здравей! Ето е кукличката, къде си играй? И ето го моето уникално, уникално кафе. Това е любимото ми нещо сутрин. И да, ето да ви покажа, имам нов айкос червен. Виждали ли сте червен? Супер много ме кефи. Имам бял, черен и златен, но като видях червения, реших, че много ми харесва. Относно машината на Bosch, в момента дори на Lidl, Владо вчера ми каза, даже ми пита дали искам бяла. В момента е 27 паунда, приятели. За 27 паунда всеки ден пия кафе като на заведение.
Просто единствения минус е, че капсулите не са евтини. Просто капсулите не са много евтини. 6 кафета са ви 4,80 да речем. Но пък пия Коста и изглежда ето така, като на барче. Препоръчвам. Споменах, че децата бяха болни и сега ще ви покажа едни неща, които ми каза лекарката на Жаклин. Това е едно сиропче Дай Мамо, което е с много витамини в него. Има витамин D, E, C, B1, B2, B3, B6, цинк, желязо и още много други съставки. 14 витамина слага се в млякото по една лъжичка всеки ден. Ето това представлява шишенцето и смятам да ги давам докато шишето не свърши. Така че отскоро така се запознавам и с английските неща, които предлагат. Знаете, тук не се дават лекарства, ето така. Всичко това може да се го намерите в хранителните магазини. И нещо, от което съм много силно впечатлена, ето това устройство, което се слага в контакта. Това е предназначено, когато детето спи неспокойно, е с кашлица и всъщност е болно. Тук в ето тази част се слагат дозички. Това представлява дозичките. Чакай, Жаки, хайде за него. Те се купуват отделно, а устройството идва с 3 пълни делчета. Като устройството струва 9 или 10 паунда, а дозичките 8 за 10 броя. Искам да ви кажа, че на Жаки доста добра работа извършиха. Пълно е с етерични масла и наистина видях ефект, че спа доста по-спокойно, затова реших и да ви ги препоръчам. Другото, което е инхалации. Инхалациите ги правя с физиологичен разтвор, но ми казаха и тези капки. Но честно да ви кажа, Жаклин не обича инхалации, така ли? Затова докторката ми препоръча тези капки да ги слагам в увлажнителя за въздух. И да ви кажа честно, комбинация с увлажнител за въздух плюс 10-12 капки от тези. И ето това нещо. Ми свършиха чудесна работа. Исках да го споделя, тъй като знаете, сега има ужасен вирус. Ходихме до спешното. Няма да ви кажа за какво става въпрос. Нещо страшно е, хора. Много болни деца и някак си този сироп ви го казах, защото той така подпомага на имунитета. В момента брат ми и сестра ми са болни и да ви кажа, рецептата е доста дълга, която са дали на майка ми. Тук не правят така, тук до последно, както знаете, вируса се лекува от само себе си, всъщност с нищо. Жаклин беше с температура, с ужасна кашлица, просто 2-3 дена пълен кошмар за нея и за мен. Но тези неща така свършиха добра работа. За тези от вас, които ме питаха как се справям тук, когато децата са болни, трудно. Доста трудно достигам до лекар, винаги се караме с Владо. Казах ви, ходихме и до спешното, тъй като преди това имахме преглед при личния лекар. Той не беше лекар, а парамедик. Не бях доволна. Каза ми, че е болна, настинала е, но няма нужда от антибиотик. Следователно за 5-6 дена тя не се подобри, а се влуши. Затова стигнах и до спешното, защото там знам, че ще прегледа доктор. Това не се случи. Щяхме да ходим до Лондон, до българската клиника. За съжаление, сряда се оказа, че е почивен ден. Четвъртък ми беше късно. И просто решихме да звъним отново за преглед на личния лекар и като вторичен преглед вече ни пратиха при докторка. Падна ми се една македонка, уникална жена, много готина. И така доста се поуспокоих, защото е просуша, гърдичките бяха чисти, гърлото не беше червено, но търпение и това е. Искам да ви кажа, че като майка, която е гледала първото си дете в България, много трудно свиквам тук, понеже знам в България как процедират. Там могат да ви направят снимка, изследвания, антибиограма, какво ли не е, примерно гърлен секрет. Тук тези работи ги няма.
Но пък имам майчета, които са раждали тук и са си гледали децата тук. И искам да ви кажа, че са страшно доволни и така някак си разчитат на лекарите тук и им имат доверие за разлика от мен. Но другото, което е, че това се е според мен до късмет, тъй като примерно давам пример за моята приятелка, тя живее в Ливърпул и когато детето е болно, го води в детска болница. Ние тук нямаме такава, както ви казах, парамедик преглеждаше Жакито. Но ако искате, може би планувам след нова година. Мисля да направя видео, в което ще сравня раждането ми тук и раждането ми в България. Смятам, че ще бъде много интересно за тези от вас, които очакват децата тук. И за тези, които сте раждали в България, за да разберете как се случват нещата. Много е различно и смятам, че ще ви бъде интересно да направя такова по-подробно видео и да се наслушате на моите истории, защото имам какво да ви разкажа. А сега, Моника, както ви казах, е на училище. Имаме 2 часа да напазаруваме и да стегнем багажа. Чувам, че Влади вече е почти готов. Така че отивам да оправям Жаклин и отиваме да си напазаруваме. Хубавото, което така още повече ме зарадва е, че този път взимаме сноу с нас, разбира се, с доплащане, но пък има такава опция, смятам, че ще бъде много доволен. А сега стига съм ви занимавала с болести, време е за нещо така по-разтоварващо. Защото в това видео няма да има най-вероятно какво друго да ви показвам. Ще видим дали ще има нещо интересно в магазина да покажа кадри от там. Ще ви покажа какво взимам с мен в багажа ми за 4 дена. И вече в следващото видео ще направим обиколка на къщата, в която ще бъдем. Ето, издадох се. Вълнувам се, тъй като за първи път ще ходя на почивка тук. И може би ще ви бъде интересно да споделя с вас къде сме избрали, какво ще правим и общо взето какви са цените, защото тук да отидете на почивка изобщо не е евтино. Аз исках да се пребера до България, но Влади ме изненада и общо взето така се завъртяха нещата, че от търсене на билети за България стигнахме до 4-дневен уикенд тук. Така че ще ми бъде много интересно, взимаме и дрона и общо взето това е. Радвам се, че децата се оправиха точно на време и мисля, че ще се почина както трябва. Ето го и моят човек, да не кажете, че не съм ви го показала. С машината на времето. Да, с машината на времето сме хора, това е колата на Влади. Тъй като моята не е на ремонт, но за жалост момчетата няма да могат да я направят до обяд. Най-вероятно ще е готова вечерта, но ние трябва да тръгваме, така че може би няма да я вземем, нали? Утре, нали, се връщам си утре, ще взема евентуално. Жалко. Голяма ескласа имаш. Не смешно. Ето, вижте, чоп бомбона на Владко. Здравей, бебе! Какво? Къде? А! Дядо Коледа! Забравяме шейната! Ето го и Санта! Жаки! Виж, мамо, дядо Коледа! Отива да пи кафе! Просто никаква идея, нямам какво ще пазаруваме, защото там ще се приготвяме най-различни неща сами. Ще видим сега на място. Голям филм, хора. Мисля да приключвам този влог, тъй като нямаме кола. Колата ще бъде готова чак утре, а се оказа сега, докато си говорим, че в тази кола не може да съберем количката, камо ли и багажа. Така че прибирам се да оправям багаж. Влади отива да взима Моника и с вас ще се видим в следващото видео.